Поздравление за победата. Колко важен е този успех за купата? Благодаря. Важен е за самочувствието на отбора. Отстранихме сериозен отбор, силен отбор и се радвам. Ще сигурно ще повлияе позитивно. Ще издържите ли на двата фронта? Да, аз го казах в няколко интервюта, че ние сме Спартак Варна и играем всеки мач за победа. Кое е по-важното? Влизането в А-група или колкото се може по-напред достигане в турнира за купа? Най-важното е завършването в първа лига, в ФБ лига, но и тук мисля, че така за самочувствие, за характер, за всичко е добре да побеждаваме и да вървим напред.